Електростатичното електричество, статичното по-точно, на електризирането, това е все едно, че да ви насърхне косата, да търкате с една лента, с една линия, т.е. по ръцете, примерно, и по брадата, където имате, ако нямате, в мозъка се усеща, трябва да потренирате една-две години, да станете преосмислили в това, или един-два месеца, една-две седмица, хващате по-бързичко. Има си устройства, продават се приложения, очаквайте моите продукти до няколко месеца, надявам се, сега да им се скъпи техниката, той, аз и продължението. Та, крадливите софиянци с областите, заедно над 5000 пътни знака, нацапани, с картинки децата, щастливи, не ги интересувани, родителите безконтролно, гражданите от 70-те, 80-те, 90-те години, 90-те години, израстването на поколенията, мнението е благополучно. Защо няма действие? Защото стоиш точно с път. Защо с път? Защото не мога да търпят, ти сами излиш, а нас и много хора. Кое каква причина? Не знам. Хубаво е мозъчно да проникнете в системата бавничко, без да нарушавате личното пространство на хората, включително на Столична община. Аз ги защавам, после ги атакувам. Нали знаете как е политиката? По този начин, защото съм един. Но ги подкрепям различни заедно, защото съм представител за определена ПП, политическа партия, член, и не мога да си позволя другояче. Та продължението така беше в миналото. Винаги съм бил лоялен, когато съм сложил подписа и членството и така нататък. И така нататък. Та продължението спрямо изкуствените грела, побочната част, километърните удари, мрем кът пилци, гълъбите най-вече, те се размножават повече яйца с нас. И така нататък, това не е информация, нещо да се минявате. Някакви хора го използват и за това нещо, ма други се смеят, манивите актьори. Аз по мен съм, не се занимават. Имате напред, че всяко нещо, което е казано, е застраховано от мене. Паното е знанието и продължението. Но кражбите за милиони, стотици милиони левове от проекти, по-късно на 50% от Австрия, България и разликата, че съм на 51%, че съм един и хората се признаят, той ще загрее, тя, той, аз и останалите. Това е доста неудобно. Дали е вярно ли? Има някаква техническа поддръжка и здравословна поддръжка, но не въртейна интриги спрямо мозъците да се крадат. Кой е мислял, кой не мислял, ами аз мисля от време на време, боря се с мозъка си понякога, да не мисля, или просто носния ми секрет с дъха ми, с дишането, да не преминава през съзнанието и мозъка ми, спрямо гръкляна ми, натрупания гаргар, дрезгавия глас, боботищата част, случвало се е момент състояние, много е важно, но само с лекарство, с поддръжка, това е шанс. Но защо не се оправя ситуацията? Няма шансове, няма мълчание, няма желание. Изобщо това са времени симптоми, които се въртят интриги с 112, служителите, които са там, гражданска защита най-вече и СОС обаждането. Това е отвратително. Трябва все пак, ще ме намерите в YouTube, аз признавам, че ме намират в YouTube. Задължително пишете Антони Найденов или Груф Дабойло и ще ме намерите. На латиница, на български ще ме намерите там. Всичко добро е пожелавам. Това е моя информация, моя анализи, с моето образование. Разликата са дори професии. Всичко добро. А вие правите ли разлика с професиите? Аз да.